Здравейте, скъпи зрители! В днешния брой на Фолклорна трапеза продължаваме с ястия, приготвени от дамите от групата за автентичен фолклор в село Петко Каравелово, община Полски, Тръмбеш и Атрус. Днес ще ви представим ястия, приготвени от тях за сирни заговезни. Характерното е, че са постни, но повече ще ни разкаже нашата домакиня. Казвам се Атанаска Петрова. Днеска ще ви покажа как се правят сърмички, постни сърмички. Взема се две връзки зелен лук, запържва се и ореза, запържва се и се посварява малко, след това се слага копърче, слага се и стъпитки за разнообразие. След това, като се посвари малко с водичката, вече съм го приготвила, се завиват сърмичките. Сърмичките се завиват, по-мъничко се слагат от лъжичката, зависи от пистенцето как ще са, и се завиват така, подреждат се в тенджерката, обръща се листа с опакото навътре, за да бъдат по-красивички. Трябва ли някаква предварителна подготовка на лозовите листа? Да, трябва да се попарят в солена водичка, ако са пресни, а пък за зимата се приготвят по същия начин, само ще се опаковат по 10 и се слагат в буркан. И като се сложат в буркана, я да кажем как в трябва буркана да се... Буркана пак се слага малко, много е важно за тях да има копър. Слага се копър, затварят се и се варят. До овиране. А пък когато са пресни, само се попарват в солена вода и се нареждат. Ориза вече е приготвен, т.е. полуготов е. Като се завият сърмичките и се сложат, колко водичка се долива? Като се нарезат в тенджерката, слага се една чиника отгоре да ги подпира и се залива догоре до тенджерката. Може да се сложи малко масълце и малко солчица, защото той има вътре солчица, но пак малко трябва да сложи солчица и се оставя да ври поне 45 минути на тих огън. И след като се сварят, се смъкват да могат да... И даже може да се позагънат малко, да могат да станат по-пухкави такива, да си поеми ореза водичката. Казваме, че за сирни заговезни се приготвя това постно ястие. Да, то е като предястие. Много носи и за ракицата да се сложат. Почва. А освен лозови сърмички... Какви лозови сърми? Той зелевичер. Зелевите се правят по същия начин, само че с месцета, сланинка трябва да има вътре и се завиват по същия начин и се върят. Могат да се опекат, могат и в медвежи да се сложат. За кои други празници приготвяте постните сърми? За другите постни празници, които имат, великденските, зимните, преди Нова година за Коледа. Вече са готови сърмичките, да кажем колко време са. 40 минути са варени, сервират се с кисело млеко, могат само така да се сервират, може и да се направи бешамел, сос, но са предимно така са. Благодарим за представената рецепта. Сега е време зрителите да си запишат съставките за тези вкусни сърмички. Веднага след това следва песен на група Ятрус. Постни лозови сърми. Необходими продукти. Зелен лук, 2 връзки. Ориз, 2 чайни чаши. Стафиди, 100 грама. Олио, 100 мл. Копър, сол, черен пипер на вкус. Да знаеш, Мари, да знаеш, Мари, да знаеш, ама не знаеш,
Какво ми момче, път ми намали, път ми намали, замина. На раме коня седеше, мали мъжко седите държеше. Стегни го, мали, питай го, мали, пре момче, младо търговче. Имаш ли булче, убаво, абре, имаш ли дремци, дичица? Остаеш ли си булчето, абре, продаваш ли си дичица? Ако си булче, остае, мали, ако си дица, продава. За него ще са ужени, мали, че ми е момче на сърце. На гости сме в Петко Каравелово. Имам удоволствието да ви представя още една от нашите домакини, Божанка Димитрова, която ще ни представи следващото ястие. Следващото ястие е ориз с праз и сини сливи. Изпържва се праза, изпържва се и ориза и се слага посолява се с червен пипер и солчица и се слага съотношение 1:4. Слагат се сливките и се мята във фурната и се изпича. За колко време? Половин час. Има достатъчно и за половин час. Топло или студено се консумира? Ми може и топло, може и студено, зависи от характера, нали, на домакините, кой как иска да се го... Това всеки ден ли се слага на трапезата или се приготвя предимно по празни? Не, не, може и всеки ден да се приготвя. Особено зимата е хубаво с сини сливи сушени. Праз с ориз и сини сливи на фурна. Необходими продукти. Праз лук 3-4 стръка. Ориз 1 чайна чаша. Сушени сини сливи 10-15 броя. Олио 1 чайна чаша. Вода 4 чайни чаши. Сол на вкус, черен пипер, магданоз. Аз не намирам никъде покой, сърце ми плаче.
покой, сърце ми плаче, душа ми страда, аз не намирам никъде покой. Празничният брой на фолклорна трапеза продължава със следващото ястие. Тук е мястото да благодарим на нашата домакиня Величка Петрова, която ни приюти в своя дом и сега ще ни покаже как приготвя следващата рецепта. А тя е? А тя е празна пролетно ядене или пролетна така лопушник се казва, точена баница. Плънката се приготвя обикновено с зелен лук, ако няма с зрял лук. Ако е зимно време, лопуша е изваден от фризера. Задушава се зеленият лук, задушава се и лопуша, нали? До с малко олио, и то самия лопуш се пуска и водичка, до омекване. И накрая се поставя сирене и няколко яйца, според желание на домакинята. След това се опитва на вкус, защото нали, сиренето е с различна соленост. Това е плънката, която се приготвя. Сега, листите как се приготвят за това? Леко се слага солчица в оцетото брашно. Щупва се едно яйце. Яйце, солчица за вкус и вода топла, обикновено около една чаша. Водата трябва да бъде като си топни пръста домакината, да бъде приятно, както някъде около 36-37 градуса. Леко да се чувства топлината, нали. Замесва се това нещо, нали, и след това се разделя на питки. Технологично се прави така, че питките се месят малко по-твърди, нали? А и няколко капчици олио. Малко по-твърди и се изчаква около час, час и нещо да се отпуснат, нали? За да може отпуснатото тесто да се точи по-добре. Обикновено се точи в помещение, в което температурата е по-висока, защото при по-ниска температура брашното се стяга. Вие казахте, че брашното е загрято, т.е. на стайна температура. Брашното съм го загрявал на стайна температура, даже малко по-топличко, и кое е още по-хубаво. Нали? Защото студеното брашно пресича плънката. Също е пресято. Също е пресято, да. След като се обърка добре в съда, то се домесва с останалото и се разделя на по желание брой топки, колкото се получат за разточване на точилка. Защо избрахте тази рецепта да ни я представите? Ами това е едно от типичните наши рецепти. Между другото, в нашето село има много рецепти, които почти никъде не ги няма, нали? Кажете някои. Никъде не съм яла в България тиквички с сирене, пролетна тиква недозряла, с сирени яйца. Което това е едно пролетно ядене, което не го правят почти никъде хората. Нали? Освен това правят зимно време, така по постни, се прави една лучена супа, който обича лютичко, само от лук, с люти чушки и се слага булгур. Някога хората много ползваха булгур в нашия край. Сега булгур почти не се ползва в България, не знам по каква причина, но тогава се ползваше много булгур. И това не се умесва малко повечко. Сега, понеже не разполагаме с много време, ще го размесим малко по-меко, иначе няма трябва да имаме да чакаме да се отпуска. След като го разточите и вече когато стане готово за печене, колко време е необходимо да се опече тази баница? Ами тази баница се пече някъде около 30-35 минути. На загрята фурна отново. Аз ще направя 8 листа, така като го гледам тестото, то е точно за 8 листа, нали, долу-горе да. Месенето на тесто си един своеобразен фитнес май за домакините, особено ако и на по-топло се прави.
Ами, някога много месеха домакините, сега по-малко месят, но те по-малко... Заимква са много чужда кухня, а много хубави, много от нашите рецепти се изпуснаха. Например, баба ми правеше една журка на бъкла, която никъде в никоя готварска книга не съм е чувала. Готвеше също и голия, нали, която също сега почти изчезна голията. За салата ползват общо за едно. За салата, ама голията също е хубава, тя се готви. Какви култури се отглеждат във вашия край? В нашия край абсолютно всичко вирей. Кол да не биеш и той ще цъфни. За съжаление. За съжаление сега се отглеждат само няколко култури от арендаторите. А в стопанските дворови, те наречените частни градинки, всеки си отглежда различни видове домати, зеле, краставици, всичко вирей. Аз, например, отглеждам един много стар сорт пъпеши, зимни пъпеши, които съм ги видяла на някакъв пазар в друг окръг и съм купила семето. И продължавам да го отглеждам, но може би освен мен никой друг не го отглежда на селото. Нека да се върнем отново към нашата баница. Какво следва сега? Ами сега следва, тя трябваше да се отпусне още малко, за да я наточе. Следва намазването на тавата. Нали, намазването на тавата с олио, примерно, и на четка. Трябва да се намазни. Да, хубаво, трябва да се намазни, за да ни залепва надолу. Между другото, в плънката съм сложила 7-8 лъжици олио. И когато вече се наточи баницата, преди да се мекне, също отгоре трябва да се полей с олио. Яйцето само яйцето за вътре. Да. Отгоре намазва ли се после с яйце? Не, отгоре не се мажи с яйце. Изискват ли се някакви особени умения или правила при разточването? При разточването първо трябва да се разточите листа така на плоско. След това ще гледате отдолу дали има това брашно и отгоре. И след като го навити, нали, вече навити го така, хващате и разточвате острадата на края, но само три пъти. Четвърти път, ако ударите, значи сте изкарали вече вътрешното брашно и залепва. Нали, едно, това е много важно да се знае. Две, три. Иначе четвъртия път брашното се е разтеглило и... Колко сантиметра, колко дебела трябва да е всъщност кората? Ами колкото стане, ако я бяхме почакали малко, можеше да стане още по-тънка, ама ни, нали... Чула съм, че казват... От вида на брашното. Има брашно, което се точи, нали, зависи от това. Има брашно, което не се точи. Използваме тази хартия за... Да, тази хартия използвам, за да като едновременно изтупвам. Видяхте, че изтупах брашното. Нали? Изтупах го брашното, за да няма брашно. И сега с плънката, вече ще сложа плънката. На това. Ако тавата ми беше кръгла, и тената може да станат кръгли листенцата, нали? Защото е по-ефектно. Нали? Ето на. Ловко се завива. Гледа се така разстояние да се остане между тях, защото те се надуват като се пекат. Не могат да дишат. Не могат да дишат и да се пекат по-добре. Да, вие много сте пътувала, споменахте. Да, българската баница на друго място... Прави ли се? Прави се. От чужденци? От чужденци не се прави, защото те нямат такава дълга
Никъде няма такава дълга точилка. Те ползват къси точилчици. Нали? Няма. И ако искаш някого да посрещнеш в чужбина, направим баница с сирени, особено пък тук правим по един къп в нашия край, една друга къпа на баница, която също не съм яла никъде. Нали? Освен тук по нашия край. Значи всеки е този лист се изпича. Обикновено домакините на времето го печаха отгоре на печката. Нали? Лекичко като ловко се обръща и се слагат, те печаха по 60-70 листа. И ги оставят някъде на проветриво место. Нали? Не да изпръхнат, а просто да са на съхранение. И след като иска да си направи баница, стопля си леко водичка, хладка, минава листа през водичката, то омеква и му се избива и брашното. Плънката в този време е направена и може дори може да се пече и на сажека на жар, отгоре, като се обръща баницата. Нали? Той е нашата къпа на баница. От нея също в много... Просто имала съм възможност да пътувам почти из цяла България. Къпа на баница само тук по нашия край се прави. Когато се разточи листа, нали, за да няма брашно по него, е така се вземи точилката и се тръсне малко така, нали, да падне брашното, да не е с брашно. И лопушника вече е готов. Да благодарим на домакините. Изглежда чудесно. Ами след това трябва, след като я извадя малко гориш, лекичко се покрива с тая кърпа или с някаква кърпа,
да се задуши, да омекне. Нали? И след това вече се консумира. Желателно е малко да е топличък. Лопушник. Необходими продукти. За тестото. Брашно 600-700 грама. Яйца 1 брой. Сол половин кафена лъжичка. Олио 20 мл. Вода 250 мл. За плънката. Лук 2 глави. Лопуш 600 грама. Сирене 200 грама. Яйце 2 броя. Джоджен 1 връзка. Сол на вкус. Мама на Антон думаше, откак си синой, зрасъл не съм та сино питала. Не съм та сино питала, де оди сино, де скиташ, де скиташ, коя завеждаш. Антон на мама думаше, мармале милама, хлебо аз оди мале аз китам. Аз оди мале аз китам, аз оди удолната, мала да слушам гера как пее. Да слушам гера как пее, как пее. Пява мене за не припява. Да слушам кера как пее и как при. Пява мене за не припява. Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Лунна нощ, когато спиш, то спиш.
баница до глагар. Какви продукти ни трябват за нея? Продукти ни трябват брашно, също питки от лежали, сирени, мляко и яйца. Като първо се разточва листа на баницата, на доглагачето. Нали? Само сточени кори ли се прави до лагач или може издърпани, както... Не, до лагач се прави само с сточени кори. Какво правим сега? Ами сега лекочко доразтягвам листа. Сега. Сега до лагача се слага сиренето, се рони върху листа. Така. Така. След това баничката се надипля. Така. Интересна технология. Тъй. Тулище се завива така, но колкото се може по-нарехаво. Така. Изтиква се на единия край на листа, защото трябва да го сложим по средата на тавата. Тавичката близо. Така. И сега ловко се слага в средата на тавата. То си цяло изкуство? Да. Втория ли също или третия, то зависи от големината на тавичката. Ние, понеже тавичката ни е малка, ще го направим с два листа. Нали? Едно замесване на тесто можем да направим няколко вида баници. Да, зависи от въображението на домакинята. И да доставим удоволствие и наслада на семейството. Гостите. Да. На поканените гости. Сенцето би се сега вече шедьовъра, дето се казва, може да се чете от върху него, защото то е последното листенце. Вече се отпуснало брашното хубаво, което трябваше нали, технологично да се изчака. Сега тук на време, тук оправяха с свинска маса този доглагач, ние ще го направим с олио. Вече се слага в да се пече. След като се изпече и да стане розово, се залива с разтвор от мляко прясно и яйца. И се мята пак втори път в кухнята. Ето, с една такава
старинна лопата. Ще го сложим и тук. И то ще не ще се опите, защото жертва е голяма. То е цялата философия. Сега какво правим за долагача? За заливката на долагача. Малко сол, 3 яйца. Това е заливката, която след като стане още малко розовичко, заливаме го. Ето как се отлепило. Ето вижте каква розовина трябва да доби, за да може да се, така да се отлепи от това. От... Ето го. Слагаме нова жар, да подхраним и го мятаме втори път. До изпечени на яйцата, те обикновено за 10 минути са готови. Ето толкова страни ще отложим малко жарчица. Ето и така наречената баница дублагач. И когато се свърши работа, се вземат и тия звънченца се звънват, защото той е вече атракцията на така. И когато дойдете другия път на гости, ще ви направим пресенци и ще го извадим от пища. Благодарим много, виждаме, че дублагачът е готов. Благодарим. И понеже тя се прави най-бързо от всички баници, обикновено лятото я правеха по вършитба. Когато ходиха вършачките във всяка къща да вършеят, жените я приготвяха в тази къща, която трябва да обядват, или те правяха обязателно такава баница и кокошка. Баница до глагач. Пожелаваме на всички да си направите и да ви е сладко. Долагач. Необходими продукти. За тестото. Брашно 600-700 грама. Яйца 1 брой. Сол 1/2 кафеена лъжичка. Олио 20 мл. Вода 250 мл. За плънката. Сирене 300-400 грама. Заливка. Яйца 4-5 броя. Прясно мляко 300 мл. Сол 1 щипка. Подаш по вятър, подаш по вятър.
казвам се Величка Петрова и съхранявам всичко, което е останало от моите прадеди и което е надживяло времето си. Нали? Защото има някои неща, които не могат да се съхранят. Това са сърповите, с които моя дядо, баща ми и са жена ленивите. А това е паламарка. Паламарката това е първо, с тази паламарка повече жито се хваща и когато се жени, така наведен, сърпът понякога може да срежи ръката. И това е като за защита на ръката на работещия в жетвар. Така наречен жетвар. Така. Това е купраля. Нали, останало от дядо ми, две купрали съм съхранила. Значи купралята е много дълго изработено от дрян. Нещо. Отдолу има един метален така на връх, който служи, когато ралото се изкаля, да се почисти ралото от кълта. Освен това, той е толкова дълъг, за да може, когато орачът, който оре, между ралото и между него има едно огромно разстояние, той трябва да достига воловите, да ги потупа по гърба. Ако има волови обаче, които лекичко не се подчиняват, освен потупването на купралята на върхът, има няколко остри връхчета, които са заработени в дрена. Ето тук с метал. Той нещо е укрепено, за да не се раз... Това. Това обязателно се прави от дряново дърво, защото дряновото дърво е единственото, което дава тази овална форма. И тогава вола лекичко се помушква. Нали? Другото, което е водата, с което нашите прадеди са си носили вода на нивата. Той е бъкел, бъклица или бъкел, който е дървен, но той съхранява водата в... няма температурна разлика, съхранява хладна вода. Другото, което също се ползва на нивите, това се казва косърчи. Това е когато вървиш в житото и житото има някакви плевели и ти не можеш да купаеш и нещо, забиваш косърчето, ловко го изкривяваш и отрязваш корена на плевела. Значи косърчето, виждате ли каква дължина има? Ти просто отрязваш плевела някъде на 7-8 см, му отрязваш корена, което докато избуеш житото е просто ликвидиран. Няма хербициди. Така. Другото е, което е такова чепкало, което навсякъде го има, с него се чепка вълната и това е. А това е сърпарната, която е своего рода, нали, преди тръгване на нивата, те си слагат сърповите, нали, така, връзват ги на каруцата, хем да се пазят, да не са това и да се съхрани в някаква дървена форма.
Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Една празнична трапеза не може да мине и без десерт. Какъв десерт ще ни приготвят дамите от Петко Каравелово? Един уникален, който е характерен само за това село и сега да ни го представя. Ние ще ви приготвим сладък печен ориз, който обикновено се поднася на сбор. Какво е необходими продукти? Необходими продукти е една малка главичка лук, ориз, 4-5 яйца, щипка сол и олио около 150-200 грама. Залива се захар, в яйцата са разбити и захарта е разбита заедно с яйцата. И съотношението на ориза към течността е 1:4. Какво се случва след това? Ами след това го заливаме, слагаме го във фурната, печем. Ами първо слагаме една главичка лук. Наситно нарязан. След това слагаме щипка сол. Щипка сол. Олио масло. Ами тая смес, това го запържваме. Слагаме да се запържим. Кажете сега какво правим. След лука слагаме ориза да се запържи. Това е нещо нехарактерно за сладкиш. Лук? Ами да, лук с малко сол, с 4-5 яйца, захар и това е. Така, запържили сме ориза. Сега слагаме вода. Слагаме вода. Слагаме вода. Как да повторим? Леко, съотношението. Да. Ами съотношението на ориза към водата е 1:4. Едно ориз, 4 купички смес. Вода, яйца и захар. И се слага да се пече. Колко време му е необходимо? Ами може би около 20 минути. Много лесна рецепта, бърза и вкусна. Ами сега я го слагаме да се запича във фурната. Уважаеми зрители, ето как изглежда готовия десерт. Това е последната рецепта от нашето гостуване в Петко Каравелово, която ни показа Елена Симеонова. Благодарим много за топлото гостоприемство. Надяваме се, че отново ще се видим, за да ни покажете още интересни рецепти от вашето село и вашия регион. Аз искам да благодаря от всички самодейци. Благодарим на екипа, който ни гостува. И му пожелаваме много-много здраве, всичко най-добро в професията, успех и късмет. Уважаеми зрители, запишете си рецептата,
след което ще се разделим както подобава с песен до следващия път. Сладък печен ориз. Необходими продукти. Ориз 500 грама. Червен лук 1 глава. Захар 200 грама. Яйца 4-5 броя. Вода 2 литра. Щипка сол. Како са? Yeah.